Spanish cost me. It was this bulk. Тоест плаж го няма наши. Ще правим сега. Ще правим без плаж. Не стопили са ледниците. Кацнем. Друг кораб как става голям. Сега не чакат да ни арестуват. Край сега ще арестуват. Ти си престъпничка. Изчезвам. Не, чакай. Ти мъже, знаеш ли какво? Ти ще ни кажа, че им на книжарница? Не, да глупиш. Това време един човек с багажник. Кой е този звежда ти? А где са звежда? Бяла коса. Ти не си ли сещаш това дето в книжарницата? Чакай.
мы давай зор-то бьем. Я его вижу только. Здрасте. А, той се влезе отвътре, тук няма спира на улица. Нашата спирка. Не го перевотам.